Ай, ще издате странни звуци. Всеки ще издаде странен звук и аз ще въпитам кафе или сопром да го позная. И докато не се предам, нещо такова ще Ами ако не прилича на нищо? Еми човек, прой се да прилича на нещо поне от планетата или да знам, че е извънземно. Аз някак го изимитирам това да тискам, защото трябва да тискам и бутона. Добре, ще прош да го... Абе, арве, ще може. С главата ще се удреш, пък и другото ще го държиш. Да. Хубаво, добре, ай, имитиране на странни звуци. Сега, Порф, Гардиан и Патрища Лецмен. Нардица на сцената. Гардиан, имаш 10 секунди да измитираш нещо, което си решил. Сам това ли беше? Добре. Говедо. Добре. Добре. Порф. Измитирай нещо. Там отваля. Добре. Добре. Патриш, ще измитирай нещо. Чекай, чекай. Добре, давам си време да се подготвиш. Ай, готов. Готов ли си, дай. Това ли беше? Не, аз се чу за такова е така. Добре, единия беше прасе. Не, между другото, знаеш ли каква ще е идеята? Идеята ще е дали ще позная. Значи, на който не познава оцеля, макар че пак. Гардиан, твоето беше прасе. Прасе ли беше? Да. Порф, беше карабинка, 5 единичка, може би. 3, 2, 1, админ. На Гардиана познах. Патрища, твоето беше падаща бомба или самолет? Близо. Кое беше? Кво беше? Не, близо си до това, ама не е точно това, което казваш. Еми, Гардиан, аз твоето го познах. А Патрища, какво беше твоето? Еми, човек, те да знам, значи, не точно някаква супер... Спиленци. Не, чай са, не. Някакъв самолет, който тежи адски много и пада върху някаква атомна зала там. Става целият град радиоактивен човек. Чух атомната централа как гърми между другото. Хубаво, ай ще приемем, че да се познал. Е, неща е. Ай, от теб да мине. Нареди се на тази сна. Тигара и кой остана? Тигъра и куреца, елати. Добре. Куреца, падна ме батерия. Курец, имаш 10 секунди да им изотираш нещо. Добре. Това ли беше? Да. Тигър, имаш 10 секунди да изотираш нещо. Падна ме батерия. Това ли беше, тигър? Вей, това беше много добра, че е много гарен! Курец, своето би... Това беше много добра, добре, хареса ми. Курец, твоето беше овца? Как овца, козле? Добре, не успях да позная. Виж, обърках се. Тигър, твоето беше... Как се належа вода? За алкохолно. За алкохолно. Матърфакър. Не чух фъскането, ама май ще приемем, че наистина не съм познал, защото буквално не съм за околно спил. Добре, Патрища, ала нареди са при тях. Добре. Патрища, към на това. Тигър, имаш 10 секунди да измитираш тигър. Мече. Това беше мечка. Давам ти още сега. Чак, бъй, не чух май за малко. Те я знам ти ги.
Ще убрием. Че града не може да измитираш. Дам ти 10 секунди да измитираш как се го шляпаш. И вече! Десет! Добре. Трябва и двете ръце, сега не може да държи ковчети. Тихо, искам само куреца да чувам. А така! А така! Мисля, че за сега имаме уинър. Патрище. И тя. Много вандал. Много вандал, между друго, точно това си мислих. Но не може да му какво ще кажеш. Добре. Кажи на лей оргазъм. Чакай, чакай, не. Въй, не. Ай, ху, няма друг път ще. Значи подготви се друг път ще оргазъм. Добре, Патрище. Изпей ни какво спееш, като се под душа. Какво? Изпей ни какво си пееш, като се под душа. Целя съм в слух. Ама папи гърл! Давай, дадох старт! О, не знам че не искам да пея. Добре, хубаво, ще пропуснем. Добре. Не, по принцип си пее някоя чалга между другите. Ужас. Добре, че не си почна да пееш. Добре, че не почна да пееш. Ще да инстакил. Инстакил. Загоше. Добре, как би напълнила буркана на Магнус? Буркана с чувства на Магнус. Как би го напълнила за хората, които не знаят колко е празен буркана на Магнус, мога да проверят във Фейсбука. Много. Много празен. Изпрати твоето послание чрез мен, аз ще му го доставя. Ми човек, аз мога да дам всичките си мои чувства, но само да не ми се сърди. А, ще той ще го приеме, сигурен съм. Без това няма чувства. Те, че това ще е всичко, което ще получи при живота си. Ужас. Добре, хубаво. Колко ахме тигъра са проба между другото. Кажете, кой е печеля от всичките трима? Тигъра. Тигъра. Чакай да видим с тигъра пушка. Отиваме на купон. Манецката съберат повече хора. Отиваме на купон. Курец. 5 за курец, 6 за курец. Уууу! Младсенството печели. Ай, за курец. Айде. Тигър добре се справя, ама. Вътрещи. Ще бъде изпратено посланието ти. Курец. Чистата победа. Учаш пада. Предателе!